светлина в буркан. Токът падна като тежка завеса, а тъмнината в малката панелна стая стана плътна като плат. Навън небето забобути, прозорците подскочиха от грамотевицата и детската играчка на пода изписука от уплаха. Майката се наведе, намери с пръсти буркана, който бе измила преди малко от стара лютеница, и го постави на масата. Постави вътре нарязани на тънки ленти парченца от фосфорни стикери, останали от тавана с звездите, и няколко малки маниста от детско герданче, което отдавна се бе разпиляло. Стаята изведнъж стана като в приказка. Зеленкаво сияние се разля по стените и нарисува по лицето на детето меко утро насред бурята. Ето я нашата светлина в буркан, промълви майката. Няма да я наричаме ток, а дъх на светулки. Детето се сгуши до нея, още влажно от сълзи, и сложи длан върху стъклото. В буркана дребни искри замигваха и угасваха, после пак се разгаряха, като че ли някой им разказва тайни. Майката седна на пода, сложи буркана между двамата и започна да измисля игра. Всеки път, когато грамотевицата хлопнеше с метални длани, те трябваше да издишат бавно и да си представят как светулките се хранят с въздуха им и светят още по-силно. Когато вятърът свирнеше по коридора, те шепнеха на светлината да не се плаши. И когато дъждът удареше прозорците, те почукваха по масата в ритъм и правеха музика за светулките. Стаята миришеше на мокри стени и пране, забравено на стойката. Въгъла капеше вода от тавана в пластмасова кофа, всяка капка казваше цък и се прибавяше към останалите. По коридора някой се спъна в играчка и изпсува тихо, после изведнъж настъпи онова особено съседско мълчание, в което всички се правят, че не се чуват, но всъщност си чуват дъха. Майката продължи. Разказа за една изгубена светулка, която се страхувала от тъмното, защото никой не я бил научил, че носи светлината вътре в себе си. Разказа за облачен великан, който се ядосвал всяка вечер и тропал с крак, а тя, светулката, му рисувала по небето пътеки от сияние, за да го успокои. Детето слушаше и дишаше като в равномерен сън, макар очите да бяха широко отворени. В най-силния гръм детето се стресна, но майката притисна буркана до гърдите му и каза с глас, който не беше нито висок, нито нисък, а точен. Тъмнината е просто място, в което светлината почива за миг, за да тръгне посилна. Някой почука. Вратата се открехна и в цепката блесна пламък на свещ. Леля Станка от 5-я етаж, с вълнено елече и вечната си усмивка, стоеше там като старинна икона, която не се страхува от времето. Видях светлина и се уплаших, че може да е пожар, каза тя, но като че ли по-скоро имате празник. Донесла бях малко свещиче, моите свършиха, но мога да дам и половин хляб, ако искате. Майката се усмихна виновно и покани съседката. Светлината от буркана попадна върху лицето на Станка и го направи младо за няколко секунди. След нея се появи и Миро от 3-я етаж, момчето с китарата, което свири по кафетата. Видях сияние през шпионката, каза той. Помислих, че някой си е взел северно сияние на изплащане. Донесъл бе китарата и един пакет солети. Подир него изскочи и домоуправителката, Силвия, с списък в ръка и с фенерче, закачено на пръста. Какво става тук? Попита уж строго, а всъщност погледът й беше гладен за общност. Секунда по-късно в малката стая вече имаше хора, свещи, солети, парче сирене, 2 срамежливи праскови и един стар касетофон, който никой не посмя да включи, защото ток нямаше, но всички си го представиха как свири. Майката сложи буркана в средата и каза, че ще има празник на светулките. Всеки от присъстващите получи по един празен буркан. С Миро нарязаха фосфорните стикери на звездички и сърчица, които залепяха отвътре. Леля Станка твърдеше, че на младини е хващала истински светулки в буркан на село. И това било най-голямата магия, която природата подарява на бедните. Децата от етажа, привлечени като молци, се наредиха по вратата и тихо изпъшкаха от възторг, когато техните буркани също заблестяха. Навън бурята не отстъпваше, но вътре зееше топла пещера от светлини. Миро свири тиха мелодия и хората запяха без думи, с онези гласни, които не се страхуват да са простички. Домоуправителката свали списъка от ръката си и прошепна на майката, че знае за неплатените сметки. Не искам да ти е неудобно, каза тя, но имаме касичка за непредвидени случаи. Сложи първа няколко банкноти, които миришеха на лавандулен омекотител. Леля Станка добави малко монети, които дръннаха като дъжд по ламарина. Миро остави част от бакшишите си. Един по един хората пускаха каквото могат, без да гледат тавана, без да броят хлябовете, които вече не си купуват. Майката прехапа устна и очите й заблестяха като буркана. Благодаря, каза тя. Но по-важното е това. И посочи към детето, което вече се смееше на отражението си в стъклото. Силвия кимна. По-важното е да не сме сами, повтори тя като печат под документ. И предложи нещо. Всяка последна неделя на месеца да правят вечер на светулките.
един час без ток по собствено желание, с буркани, истории и музика. И ако някой има нужда да остави своя буркан пред вратата на съсед, за да му каже с този малък знак: не си сам, ние сме тук. Грамотевицата се отдалечаваше, дъждът ставаше по-ситен, като ако някой прехвърляше шепи ориз в леген. В един момент, като срамежлива и извинителна усмивка, токът се върна. Лампата мигна, хладилникът изръмжа, бойлерът заработи. Никой не бързаше да натисне ключа. Светлината в буркана стоеше достатъчна. Още 1 минута, каза майката. Още 1 минута да си спомним колко малко ни трябва, за да е светло. След дни по прозорците на целия вход се появиха буркани, които мъждукаха вечер като малки фарове. Децата се състезаваха кой ще нарисува по-красиви съзвездия вътре. Леля Станка започна да разказва истории на стълбището. Миро измисли песен за светулката, която носи светлина отвътре. Домоуправителката закрепи касичката в пощенските кутии и никой не пита кой колко е дал и кой колко е взел. Майката плати сметките. Детето спря да се плаши от бурите. Научиха се да дишат бавно, когато небето тропне, и да пускат вътрешната си светлина да ги води. И всеки път, когато облаците идваха със своите железни гласове, а градът притъмняваше, в този вход се запалваше първо едно малко зелено сърце в стъкло, после второ, после трето, докато тъмнината се предаваше тихо. Майчината любов държеше буркана стабилно, а светлината вътре знаеше пътя си. Защото има нощи, в които електрическата мрежа пада, но мрежата между хората се включва. И тогава дори най-обикновеният буркан стига, за да стане светлина.